Четирима са номинираните от снощи. Джорджано, Луна, Кичка и Люси. За Кичка Бодурова поговорихме, на Луна сме. Това сладко-сладурче. Сладко-сладурче. Различна ли е наистина Луна, това, което вчера гледахме в лайфа? За мен тя е различна, точно не искам да я наричам, но е странна, особнячка. Защо смятаха снощи, че не я приемат и че не могат да я приемат? Тя снощи беше жертва. Опитваха се различна и аз мисля като маги, че малко на лайфа нещата излязоха все едно. Тя е жертва, но в крайна сметка тя не е, сега е наживо в къща, точно нито е инвалид, нито е болен човек, защото се коментираше цяла вечер. Дори ми изглежда доста умна. Различните, но ние не отхвърляме различните в смисъл, че те, когато са болни, не ги приемаме. Напротив, дори обратно да се всички са. Ние отхвърляме плебеите. Не може в къщата, когато всички готвят, чистят, перат, оправят се, тя да ми разправя: аз не пера, аз не готвя, аз не чистя, аз не чакам. Те другите са плебеи. Тя е патриция, бе, какви плебеи? Другите са плебеи в случая. Тя е абсолютно... Тя може ли, извинявай много, тя може ли да си... Непрекъснато да й готвят и да й носят и да й сервират и да й качват горе в удаяста? Здравко, между другото, избухна точно на точното място, защото на него вече му дойде в един момент. Тя не може да води диалог. Тя не може да води диалог. Тя смята, че някой постоянно я напада. Тя не може да изслушва хората. Иска и се да чуе това, което и се иска да чуе. Тя не може да... Тя не търпи чуждо мнение. Здравко избухна на много точно време. Знаеш, малко демонстрира, това не мога да разбера. Възможно е тя да е расла в такова семейство и да е възпитавана така. Тя ги принизява постоянно. Но тя се държи така, сякаш е расла и е възпитавана в кралски двор. Тя се опитва да каже как не трябва, когато дъвчеш да говориш, ще направи голяма пауза. Не дай си Боже, в нормален разговор на маса един казва едно, друг, тя веднага спира, защото е прекъсната. Трябва да й сервира. Тя не може да обели протокол. Да, ама тя вижда негативи във всички, а в себе си не вижда нито един негатив. Абсолютно. Тя във всички вижда. На тебе ти стърчат зърната, на тебе са ти опадали зъбите, на тебе не знам какво. А тя самата на себе, а тя за себе си не вижда нито един негатив. Факт е, че тя кара. Не, тя може би вижда, те не говорят за нейните. Може би. Еми, затова пък във Фейсбук я хранят постоянно. Ама не, то не е въпросът да я хранят. Тя е изключително ценен играч за формата. Аз много се възхищавам на това, че тя успя да ги накара да говорят само за нея, да се върти цялото шоу около нея. Тя е изключително ценна като играч и аз като я харесвам като характер и поведение, но като коментатор бих искала да стои до края, защото тя е интересна. Ако вчера цялото шоу и тамошните четирима коментатори изцяло я защитиха, то е според мен, за да остане в шоуто. Добре, аз съм съгласна с това, остава ли с защитата и тя да бъде този център на внимание. Обаче този център на внимание, нали, излиза от шоуто след 2 месеца. Нали трябва да тежи с нещо пред зрителите след това? С какво? Защото е огромна интелектуалка, защото е една безумна певица, защото е една актриса за Холивуд или кое? Или добър приятел, или другар в случая. Тя излиза със самочувствието, че има блестяща кариера. Къде ще го приложи? Никъде ще си пее в банята. Аз не съм я чула никога. Но въпросът е, че тя излиза със самочувствие. Ма не, това е жена, която има това самочувствие. Аз пък толерирам хората, които имат самочувствие. Обаче, в крайна сметка... Да. Аз не мисля, че ни липсва, но не ексцентрираме. Но тя ексцентрично върви в някаква неправилна посока. Много правилно го каза Джорджано. Аз съм актуален днес, не в миналото. Разбираш, и Луна може да е била нещо преди 10-15 години. Тя живее в един ней свят, тя не иска да излезе от този свят. Не може да лежиш на стари лаври. Трябва да направиш нещо. Представя ли си сега Кичка Бодурова и Ритон да се вземат за толкова... Те са звезди, но те не го демонстрират по никакъв начин. Звезди, които са извървяли, аз с това започна. Тези хора са извървяли една истинска сцена. Ама ние не може да сравняваме тях и Луна. Това е ясно. Аз категорично смятам, особено след снощния лайф и някои от кадрите, които видях, че там е комплексно. Не е просто една жена, която не си дава сметка какво прави, а тя ясно знае какво прави и го прави доста успешно, щом провокира толкова много. Аз си съм много убедена, че си дава сметка какво прави. Не знам, обаче имаше едно изречение, когато разговаряше тя... Аз знам, че се мери и гледа колко килограма, е. Гала, помниш ли, когато разговаря с Ернестина и каза, че след като излезеше кандидат в Витис, помниш ли? Да. Не, тя каза толкова много неща. Не, тя каза много неща, но и това го каза. И тогава Ернестина й обясни, че тя не може да играе 24 часа постоянно в Ернестина.
наистина единствения човек, който успя да намери някаква пътека към нея. И пак ти казвам някаква, защото тя и в този разговор не даде възможност да се разкрие напълно и не водеше нормален разговор, а пак беше в една отбранителна позиция застанала. Аз ще се зарадвам много, ако това се окаже някаква голяма игра, която тя си е измислила, тя играе тази игра, че е така. И иска да провокира до последно, а не е този човек. Тя е развилна. Много бих се възхитила на такова нещо. Тя може би като излезе, ще каже, че е играла. Тя може би като излезе, ще каже, аз играх, аз бях вътре, не себе си, аз бях актриса вътре. Вероятно ще го каже. Не мисля, хора. Мисля, че Кали много точно я определи с нощи. Да, може би, защото я познава, но аз точно там не приемам вече играта, когато надхвърля тази граница, която е допустимата. Защото ти, когато се гавриш с едно момченце, което за мен е много възпитано, Джорджано, аз като творчество и като нищо не мога да го коментирам, обаче това момче се държи изключително премерено и възпитано. Той е наистина сдържан, той не обижда никого, той си казва мнението, магари много смирено, много тихо. Но ти, когато го караш да ти слугува и да искаш да имаш сервитул... За слугуването, за неговата сексуална ориентация, ти нямаш ли усещането, че по този начин го злепоставяш този човек? Не, тя искаше да даде скуп. И 10 пъти той попитам, извиня, но ти лягаш ли с жени? Ще ти кажа по-късно. Ми кажа. Айде да видим сега Джорджано. За и Непчето знае, както твърди жълтата преса. Айде да видим Джорджано. Първият номиниран е Джорджано. Защото него го няма в къщата. Въпреки усилията на всички да бъде един от нас. А къде е? Ами, тяло ме тук, но духа ми може би някъде друга. Джорджано. Почвам да си мисля, че вероятно има някаква здравословна причина или някаква друга да ни отбягва, но така или иначе аз не мога да изградя контакт с него и по тази причина го номинирам. Смисъл, мога и без него. Това е единствените аргументи, които бих могла да предоставя. Каква би могла да бъде здравословната причина, поради която Джорджано ви избягва? Имам чувството, че той не ме чува добре. Имам чувство, че някакси се вглежда в артикулацията ми, като говори. Тогава ме разбира и ме чува, когато обаче говоря зад него или... Мисля, че не чува много добре. Джордано. Джордано, защото аз се притеснявам по-скоро за него. Притеснявам се дали му е добре тук. Защото той постоянно стои сам. Според мен на това момче не му е окей тук. Джордано. Първо, да кажа абсолютно нищо против нямам момчето, напротив. Той е човекът къщата, който най-малко общувам с него и общо взето го приемам малко като още част от мебелировката, тъй като той нито казва нещо, нито по някакъв начин участва. Няма да ми липсва по никакъв начин. Не виждам какво мога да си кажа с него. Не би ми липсвал нито тук, нито навън. Джорджано, защото мисля, че това момче просто въобще не е щастливо тук и мисля, че се мъчи. Постоянно е самичък, опитваме го как е да дойде при нас. Той просто не контактува въобще с нас. И е просто ми е жал да го гледам това момче по такъв начин. И просто мисля, че местото не му е тук. Джорджано, и то е защото някакси имам чувството, че наистина не се чувства добре в тази къща. Най-вероятно и в живота си е същия. Така да извън къщата, разбира се, и тук кипи живот. Си е същия забавен купонджия, но не знам, може би там се чувства по-добре. Може би все пак там има поне двама приятели, с които може да си поговори. Джорджано е мило момче, добро момче, но там има една тапа, едно запушване. Той е като резистентен, той нито приема, нито предава. Защо? Джорджано и Луна са твоите номинации. Те са като апендикс към тази група. Нормално е по естествен начин такъв тип хора да отпаднат. Джорджано, а все още чувствам, че той не се чувства в свои води. Много пъти, много от нас отиваме и го каниме да дойде, да разговаря с нас. Той стои горкото в един ъгъл и не иска да дойде. Той не се чувства добре според мен. Намираш ли Джорджано за особен и различен? Да. Защо? Това, че е много по-мълчалив от нас. Биг Брадър е сигурен, че от света, от който ти идваш, развитието на едно общество се оценява по начинът, по който то се държи с различните и особените. Да, може би не съм права, Биг Брадър.
може би не съм права. Но единствено, за което аз казах, че го номинирам, не е за това, че е различен, а за това, че той не се чувства добре с нас. Той не е усмихнат, той не е щастлив. А когато един човек не е щастлив някъде, може би е по-добре да не бъде там. Тук си говорихме, че са много точни номинации. Да, за първи път присъствам на толкова положителни номинации. Значи те просто не могат да го накарат по никакъв начин. Добре, не може ли екипа да му помогнете, някой стоматолог или някой добронамерен така ортодонт, да му сложи едни брекети на това момче? Имаме, разбира се. Знаете, че чувства го казвам. Ние миналата година в Незине рубриката, доктор Факих, доцент Факих, който е прекрасен, като нищо. Той има проблем. Да, ще му развалите пък пеенето. Той сега е уникален и неповторим. Кога си е любим, Джорджано? Кажи какво мислиш сега. Ами не, аз смятам, че много ми е симпатичен. Смятам, че е страшно добро същество. Изглежда ми като умно момче. Изобщо много адекватен в дадени ситуации, когато се наложи, когато го попитат. Аз мисля, че той наистина има някаква липса на самочувствие сред големите попаднали звезди в къщата. Нали, не, няма самочувствието да речем на един Джино, който очевидно, да, и той е прекрасен. Ръка любима. Много. Не, аз пък не съм съгласна с теб, Гала, защото аз тая ръка не я виждам толкова. Аз я виждам. Освен на думи, когато много леко, айде сега да дойдеш да... Не, според мен едно такова младо момче, което вижда почти в образите на тези хора вътре, родителска страна, той по-скоро очаква един ефект много по-топъл и много по-близък. Дори малкото родителско изчетване на едно младо момче, защото според мен той не прекрачва прага от едно много добро възпитание и от едно, естествено, една бариера на това, кажи, да знае, че това... Миличък, все пак трябва да го похвалим. И трябва да го похвалим, че прояви характер. Прояви характер. Да, той реагира. Абе, момент, бе, прояви характер към Луна, каза: аз с теб не искам да разговарям повече. Прави страти, разбрали ме, че няма да разговаряме повече. И ти български разбираш ли? Което е много важно, че той прояви характер и прояви твърдост и най-после се прояви като мъж. Ти представяш ли да успееш да издразиш това изключително спокойно момче? Да. Което две седмици не веднъж. Не, тя и лошо две седмици ти е като сянка и слушвате, слушате от тия. Слугува ти. Значи, щом успям него да го извади извън равновесие, вие може да си представите за какво става в къщата. Откъде тръгна с него? Това, когато легнаха, трябваше да спът в едно легло и той легна само по слип, без тенис. Той беше гол и тя каза, ти имаш ли приятелка? Точно това е, без гол. С отделни завивки, Тони. Двамата с отделни завивки. Защото тя толкова силно блести и смята, че с нейната безумна женственост, която носи, извадили... той трябваше да си е загубил ума по нея. Ако бяхте извадили снимката с червеното бельо на Луна... Ех, каква е тази снимка с червеното бельо на Луна? Не може, като напишете Google и напишете Луна по червено бельо. Хайде да ни го спестиш това Луна с гащите. Не, да видите къде си бърка Луна. Добре, тя, която говори за зърна. За морал. Това е било, тя се е променила. Факт. Да, всеки има минало, както се казва. Ама искам, като излезе... Добре, Джорджано, миличкия... Аз си мисля, че дори би се чувствал добре, ако излезе. Аз за съжаление, казвам за съжаление... Аз мисля, че той те първа ще се развихрява. И аз така мисля, но пък до някакъв степен смятам, аз мисля, че той ще излезе. Аз мисля, че той ще излезе. Този, който ще си тръгне. Много силни имена излязоха в номинации. Шоуто може да се реши единствено от него, защото той наистина е изключително пасивен. Изигра си достатъчно добре ролята, в момента дори не е в коалиция с Луна. И няма как да се развива повече, освен да лежи по диваните. За голямо съжаление, но наистина искам това момче да има някакво бъдеще, не в музикалната, защото там не е много бъдеще. Да, бе, казва, че някакъв излишен придатък. Да, но много искам да се развива, много мисля му само доброто, много ми харесва. Да се развива? В която му се отдава, наистина. Зайди, да се избере. Добринке, добринке. Само да не пее, защото покрай сина ми го слушам всяка сутрин и обед и вечер го слушам. Отиваме на купон. Добре, на купон, дайте да отидем сега към Люси. Люси се оказва като че ли дразнител за доста хора в къщата. Казвам го, защото оня ден с Пламен си говорихме и той каза, че с него най-голям конфликт е имал.
Най-трудно е приел забележките от него. Ама имаме ли основание да го съдим при условие, че още в заявка, той даде заявка в видеото, в визитката си, че той ще обича прави, да прави интриги. Ах, ще не го съдя. Казвам добре, какво се случва. Даже ми е добре някой леко да ги ръчка и да прави леки интриги, защото е шоу да видим как ще реагират другите, как ще се измъкнат от тези ситуации. Много от тях ги е снимал, знаем им. На мен ми прилича на Лелка Клюкарка на момент. И на мен. Точно Лелка Клюкарка. Друго не ми е изпирено. Не, да, не, ли това, това освен тази история, която покрай Пламен, не съм видяла. Тъмното, тя сега отиде, Джорджано. Да, аз добре, не мислите ли, че трябва да има човек, който да пуска фитили? Играе, да, бе. Той е завършил Витис, играе. Трябва да пуска фитили. Аз между другото смятам, че Люси има много точна преценка, защото Люси е човек, който работи с... Той е режисьор, работи с камери, знае какво може да се снима, под какъв ъгъл и как. Той е изключително професионално подготвен. И аз смятам, че той много добре си прави... прави ги тези неща, но знае какво прави. Той айде да видим видеото след това, любима, ще кажеш това, което искаш. Да, и всичките. Започвам с Люси. Видимо, ние се познавахме от преди това, но това, което аз виждам в къщата, на мен не ми допада, не ми харесва. И за мен той тук е фалшив. Той отвънка е по-усмихнат, има едно отношение към хората, а тук се опитва да се налага, да си изказва мнението, като го налага на другите. Прави забележки. На мен лично не ми допада неговото отношение. Как ти самата лично възприя опитите му да коментира твои отношения с... Разбрах, да. Не с приятелки. Тя я знае? Да. Няма такова нещо. Това не се понаст. Ами как го възприех? Възприех го като защитна реакция от негова страна, като признак на слабост го възприех, честно казано, защото аз съм сигурна, че той знае кои хора сме го номинирали. Допреди това, поне аз не знам да е коментирал нещо и това му беше някакъв признак на слабост. Той доста зле прие, че е номиниран. Люси напоследък го забелязвам, че е хъплив. Според мен леко интриганства и леко лицемерен. Какво те кара да смяташ така? В смисъл, някой път се помоча да се закачи, да направи изречение за Моника, за мене и не само за нас и за други. Изпитвам някакъв... не ме е симпатичен. Аз знаеш ли, имам усещането, че наистина не е достатъчно искрен, че си е намерил една по-режисьорски роля, която иска да изиграе в къщата. И много оставам с усещането, че се преобщава, може би на по-късен етап, когато не е в епицентъра на събитията Луна, ще се видят тези лагери. Но оставам с усещането, че той много иска да се приобщи към силните на деня. В случая силните на деня са големите звезди в къщата. И някак си остава на заден план, държи се с пренебрежение към хората, които се ползват, нали, с не толкова висок рейтинг, с по-подценен имидж в обществото, които съответно са момичетата, с които явно вече назрява конфликт. А които се представят перфектно. И някак си малко по етикетите, нали. Аз пък не го забелязвам това. Напротив, аз като човек, който обича интригите, просто виждам една естествена природа, в която той действа. Да. Не знам. Аз също смятам, че се е режисирал. Волно или неволно, да. Смятам, че се режисира. Но пък няма не е лошо. Глупав. В край на краища, нека гледаме на Big Brother като на игра. Аз, мен лично не ме дразни. Окей, някои решават с клишето да бъдат себе си, други пък решават той да играят играта и да играят цветен, някаква роля, да имат стратегия. Защото имаше много готино видео, в който той наистина ги забавлява и умее да ги забавлява и ги кара да се забавлява, защото знае много добре какво ще бъде какво ще излезе навън. И точно това видео, в което Люси инициираше тази забава, аз не виждам, не виждам злонамерен човек в него. Не, абсолютно. В случай не е злонамерен. Аз не мисля, че е злонамерен. Лекото интриганство е въпрос на характер. Въпрос на усещане. Аз също съм категорично за шоуто, както казвам, Луна, изобщо не ме дразни. Но в същото време до някаква степен малко не ми харесва, когато виждам в твърде силно в някого. Прекрачва се прага, да. Тази актьорска игра сега, защото знам как ще излезе навън. Аз по-скоро то не съм съгласна малко с Зинеп това, което каза, защото факта, погледни кои хора го номинираха.
точно младите, тези, които нямат кой знае какво има в обществото. С Пламен имаше конфликт, който е никой на фона на тези хора. Двете момичета, мен ми изненадва, да се държат много добре. Разбира се, именно за това го казвам, че... Неговото поведение срещу тях не е приятно. Малко срещат пренебрежението му. Малко е като етикетите в обществото, нали? И според мен той се придържа точно към тези етикети, които са им лепнати отвън. Защото той ги е снимал, бил е с тях в малко по-така друга обстановка и решава, че може да фамилиарничи или старчи. Има хора в живота, които има такъв тип хора. Има хора, които се държат равнопоставено, независимо дали ще е жената, която почиства, или Бойко Борисов на среща им. Просто те се отнасят с уважение, чисто човешки план. Има хора, за които е важно кой се дължи. Смятам, че се е режисирал малко. Има и друга възможност. Ани да го ревнува. И той да гледа да не обръща много внимание на тези девойки. Всичко е възможно. Това не ми мина през акъла, но има и друга възможност. Просто когато човек е по-близък приятел с някого извън къщата, ти в къща се държиш по-близко с тях. Пък тези, които не са ти приятели, просто малко по-дистанцирано. Защо ми се струва, че е режисиран? Защото всички казват, че навън Люси е различен и аз също го виждам като различен. Той е изключително чувство за хумор има и дори не съм го хващала да интриганства или... Аз също имам контакти с него, снимала съм така. А вътре се получава едно... Може би това е някакъв целен образ. Все едно. Четирима са. На пангара, както се казва. Да. Един ще си тръгне в понеделник. Кой ще обсъждаме с вас понеделник, но сега да ви кажа и нещо, ще имаме един специален гадател, не е идвал никога при нас. Любимите ми. Много му вярвам, ще любимите ти, ще видиш ми. Понеделник. Дано поне един гадател да познава. Освен, че не е идвал, не можете да предположите, в понеделник ще кажеш. Не можете изобщо да предположите на какво ще гадае. По-скоро за това мислете до понеделник. Презервативи. Само на не. Не бих се очудила да се активират всичките 5 милиона фенове на Джорджано и да гласуват за него и Люси да си тръгне. Може, не бих може. Се очудила. Оставете, това ще разберем в понеделник. Аз не разчитам на вас, разчитам на гадателя, но така, това е истината. Защо ни кажеш? Съжалявам, съжалявам. Сега обаче не бързай да ставаш. Не, ти си стани, ако искаш, но ще ти е интересно да видиш нещо хубаво. Заедно с зрителите помогнахме на едно момиченце да оздравее, да оцелее, а сега то помага на други деца. Браво. Гледайте и след това се разделям с вас. Зари е на 10 години, когато й поставят диагнозата тумор на гръбначния мозък, вследствие на което постепенно момиченцето започва да се обездвижва и животът ѝ се преобръща. Спират игрите и безгрижното ѝ детство. Когато екипът ни се срещна с Зарина за първи път през 2012 година, семейството ѝ събираше средства за нейното лечение. За какво си мечтаеш? Да тичам с другите деца. За щастие, мечтата на Зари се сбъдна и така се доказа, че добрината у хората все още не е изчезнала. Няколко месеца, след като излъчихме материала за нея, семейството й успя да събере необходимите средства благодарение на състрадателни хора и фонда за лечение на деца в чужбина. Така Зари заминава за Германия, където претърпява 10-часова операция и туморът й е напълно отстранен. Как се чувстваш сега след всичко, което преживя до тук? Добре се чувствам. Ходя на училище, имам приятели, справям се с ученето. Ходя на пиано, правя картички, рисувам. Бих искала да благодаря на вас от всички телевизии, на Алекс Врабчев, който ми помагаше за рехабилитацията и паричните средства. Благодарна съм и на всички, които ми помогнаха, дори и морално. Майките да се борят, да търсят подкрепа, където се сетят. Вярвайте, доброто го има. Има го. Просто трябва да сме търпеливи и да се бориме. Няма да се предаваме. Историята на Зари завърши с щастлив край, но тя не спира да се бори за другите болни деца, които нямат нейния късмет. Днес Зарина влага цялата си енергия в таланта да рисува, а картините си показа на благотворителна изложба, чиято цел е да се наберат средства за лечението на 14-годишния Иво от Радомир, който страда от рядката болест неврофиброматоза или склонност на организма за непрекъснато образуване на тумори по цялото тяло. Той е наш близък приятел. И както се знае, че в приятелството трябва да се помага взаимно. Още в
началото на лятото почнах да правя разни рисунки, картини. Помагам на други деца с целта някакси да се отблагодаря за помощта, която съм дали. Нещо такова не го разбирам, но просто ме кара отвътре. Благородството и оптимизмът на Зарина са заразяващи и до голяма степен се усещат и в творчеството й. Изложбата на малката художничка ще очаква посетителите всеки ден през следващата седмица в Общинския исторически музей в град Брезник. А ако искате да подкрепите каузата на Зарина, можете да го направите и като преведете сума за Иво на банковата сметка, изписана на екрана. Чудесно момиченце Зари, аз си пожелавам да е много здрава, както и на Иво. Иво е бил при нас. За Иво, ако си спомняте, тъй като до сега говорихме за Вип Брадър, събираха пари и момичетата, които в момента са в някои от момичетата, които в момента са в къщата на Вип Брадър. Едната е Катрин Вачева, която още не е влязла при големите звезди заедно с Кристина Димитрова, а другата е Светлана Василева, която виждаме вече от седмица в къщата на Вип Брадър. Веднага след рекламата имаме специална среща на кафе. Тя е с Нана Гладуиш. Нана е тук, за да ни разкаже много интересни неща за едно пътуване с цялото и семейство. Знаете, че тя винаги пътува задължително и с детето си. Освен това ще влезе и в кухнята ни. Сигурна съм, че ще бъде много интересно след рекламата.